И така, какво става, хора? Аз съм Роси, добре дошли в Мафия 3. Но се радвам, че започваме с тази игра днес. Знаете, аз съм огромен фен на Мафия и Мафия 2. Превъртях двете игри в SK Clan TV. И сега, деца вика, започваме с тройката. Обичайно очаквах нови изкомпютър, за да мога ви дам максимално добро качество. Но не мисля, че ще бъде толкова яка. Не мисля, че много хора останаха впечатлени от нея. И ще ви кажа моето мнение също. Георги! Георги! Джорджи! Така! Why take the chance, pick up the keys? Така, между другото всичко трябва... Оп. Така, вау, това е много интересно. Добре, мисля, че всичко е оптимизирано, така че да играем на най-добре. Нека да започне, просто мишката ми е изключително бърза. Добре, open the map to select an objective. Така. Ей, сега ще отворим. Какво е това? New Bordeaux, why take the chance? Pick up the keys, you need the keys to start the truck. Така, трябва ти ключовете, за да стартираме с... така ли, да запалим ванът, като какво прибираме тук? Какво е това? Това? Пари? А, да, не, какво е това? Пари, братно, добре. Добре, брате. 953, какво е това? 953 метра? Не знам. Така, с Е отваряме вратите. Така, нека да видим това сега. Какво трябва да правим сега с този труп? Може би ще трябва да го вкараме някъде. Да, това са метри до нещо си. Добре, ще ги взема. Спокойно, брат, спокойно. Добре, тук може ли да го вкараме тук? Ама къде трябва да го оставим? Има ли някъде място, къде трябва да го оставим специфично или... Добре, нека да пробваме все пак тук да влезем. И къде ще го оставим? Някъде... Какво е това? А, това са... ключовете. Добре, окей, явно... А, то трябва да го вземем, може би? Е, братле, какво става? Какво си е? Кю. Оле-ле! Не! Е, бати, от 3 минути съм в играта и вече убих първия си човек. Добре, бе, човек, не исках. Добре, брате. А то труп защо го носи? Е, айде, ще си ходим с трупа на всякъде. Кво? Кво? Някой проблем има ли с това? Така. Е, така ще си хоря. Добре, нека да го хвърлим. Чакайте само, че клавиатурата ми е малко по-назад. Това е водичка, нали? Можем ли да го метнем? Прекрасно. Добре. Аре, брат! Как да си хостър на... Добре. Какво беше това, бе? Мале, хора, тук имаше нещо, което да... Я да пробваме пак. Get in the armored truck. Така трябва да се върнем. Така, долу в ляло, както виждате, между другото само да не ми закрива фейскама нещо. Тебе, може ли да те взем, бе? Я да пробваме това. Добре, бе, брате, спокойно. Така. Имаме кръв, гранати, пари. Това какво е? Това не го знам какво е. Последните две не мога да ги... А, feed a gator! Добре, окей. Я да видим сега. Този път няма да го пропусна това. Ох, майко, прекрасно. Добре, графиката не мога да кажа, че е толкова впечатляваща. Даже хич имам принц Мафия 2, не беше кой знае колко зле. О, тук където едва ме запалвате. Дай. О, трябва да спра музиката. Музиката. Не. Options game. Audio. Master Ball. Music Ball. Е, така правим. Ох, добре. Така, трябваше да викам хора, понеже... Я чакайте малко само. Audio settings, cinematics, war... Окей, добре, явно. Дано само на сцените не ни хваща. Така, да затръгваме. Сега те първо ще видя как е... Мале, много мрачна ми изглежда тази игра. Така, тук завиваме наляво. О, да, между другото, тук имате ограничение на скоростта. Вау, сравнение с GTA 5, управлението не е абсолютно нищо. Така, колко е ограничението на скоростта? Ето тук може да бъде. Я, с L се ограничаваше? Не. Така, охо, какво става там, е? То се кара на жена си нещо.
Hell, man, I'm a taxpayer. I got the right to know how my money gets spent. Oh, Georgie, my drive to the Federal taxes. Reserve, така. Damn right I do. That's how they got Федералния резерв, какво трябва да означава това? Така, тук имаме... Тук дали свършва бензина на колите? Много ме интересно. 2 км имаме. Окей. Okay. Имаме да се попътуваме. Evacuating the civvies for Charlie overran everything. Anyway, we get him onto a medical ship. And this woman walks up. She got a baby in one hand and a leash to a pig in the other. She starts up the ramp. Някой може да ми каже колко ограничението в играта? Дали е 50 км в час? The baby into the water. MP goes ape. Tell someone dive in after the kid. Тука между другото, доколкото се сещам, не трябва да минавате на червено също. She says I can't. Тук има полиция, веднага ще ви подгони. Jesus. Ами, не изглежда за графиката, но... Не, кой знае какво ще видим през деня всъщност. Как ще трябва да изчакаме тука? Айде, газ. Задръстване, супер! Първото ли задръстване в играта? Добре. Тук продължавам напред, само ще се пристроя вдясно. Не виждам знаци. А, гледай го тоя, бе! Пах, че няма полиция. Така, нека да се продължим. Добре, интересно ме за какво ще разправя играта. Ясно е, че ще играем с цветокожия. Така като гледам, нямат... Имам пред в Мафия 2, нали свършваше бензина? В крайна сметка. Охо, тук хората вече си паркират. А, направили се го, окей. Така, тук трябва наляво, трябва да спрем. А, тото е зелено в момента, всъщност. Дай, докато е зелено. Но трябва да внимавате с скоростта определено. Защото тя е изключително, изключително важна. Така, значи ако има... Ако бяхме видели ченгетата, сега ще ме подгонят 100%. Добре, явно това ще е нещо като чил епизод. Ето ли, красавци сме. Опа, нека си вкараме. А, тук горе не има това. А, горе виждате на екрана ни е огледалото за обратно виждане. Найс, найс. Оп. Газ. Газ, братле. Вау, вижте, между другото, друго нещо, което не го има в GTA, изпреварват ни колите. А, колко е странно да си в мафия. Яко. Колко е просто странно да си в мафия. Тук бая бързо карат всички. Бай, къде е ограничението? No witnesses, опа. Този го близдахме хубаво, таксиметровия. No witnesses. Ако има witness, ако има някакви свидетели, ще трябва да... Оле, и спирането е доста по-трудно. Така. Каква е тази глава там? Така. Между другото, не виждам... Не знам дали виждате я това отзад. Как си ходи обаче, пича? Не му пука, искам да го видя по-отблизко. Е, няма да стане. Вау. Това е малко крипи, ако трябва да бъде честен. Така ще се престроим, защото продължаваме напред. А, това са клоуни! Ой! Упс, само дали излезе да се бием. Това са клоуни? А, тук има нещо като Хелоуин фестивал. Тай има тиранозава Рекс. А, атмосферата определява малко по-различна от... GTA 5. Сега ще изчакаме още малко. Чакаме, братле! Гей, какво стана сега? Обаче много ме кеф как хората, въобще не им пука, човек. Ма въобще не им пука, че някой ги блъска, разбираш? Тук само, защото си ги, в България, само дето си ги погледал лошо през колата. Смисъл, не лошо, ами просто ги, си ги погледал. И ти казва, те, буку, къл си, си взел от колата. Кръгово си имаме тук. Ааа! Ааа! Бяга от тук е жена. Няма тук. Аз съм с предимство.
Аз определено правилата. Така. Просто ще продължаваме и това ще е този епизод. Каква динамика само. Невероятна динамика. Но така поне ще се запознаем малко с играта и с самата атмосфера. Така, трябва да спрем тук явно. И трябва да влезем тук. Добре. Спри! Имаш ли 18? Ето, чичо, имам 18! Няма влизаш в дискотеката без придружител, аз не съм. О, не бе. Добре. Нещата са окей, минахме. Мисля, че ние определено сме. Ain't like I never been called nigger before. Nah, I know, but I'm just saying, if I go along with it, ain't nothing personal. The only thing I care about is getting our hands on that money. Добре. Пачки, брат. Ще събираме пачки така с Е. Вау, защо на огледалото не се вижда нищо? Или просто е мръсно? Интересно огледало. Добре. Добре, брат, как влизаме с Enter the Federal Reserve, така? Как по дяволите влизаме с оръжие? Нали, трябва да ви е ясно. Охо. Affirmative action. You know how it is. Old country is spinning around a goddamn toilet. Добре. Явно трябва да продължим сами. Тръгваме ли, брат? Не знам. Джорджи! As for you, go on and grab those bags off the truck. You'll be carrying them to the burning room. Добре, взимаме паричките. Супер! Първата мисия ще минем и приключваме с този клип. Надявам се да не стане прекалено дълъг. Така, не може да забързаме, абсурд. Какво правиш, моето момче? Добре. Знаете, винаги ми е кефил от какво се правят на пъсата. Е така, NPC-тата за нищо. You can pick it up on the way out. Добре, вътре не можеш да внасяме оръжие. Окей. Down in the cellar. This way. Добре, те да бъде. Охо, каква е тая, бе? Какво правиш тук, мацка? Какво правил на, бе? А, те тук са служителки. Мали. Така, отзад си имаме един човек. Волт. Трезора. Отиваме в трезора. Добре. Какво бе? А! Викам, кой ми сочи това бе? Направо не знам. Fuck you! Ха-ха-ха! Didn't know y'all held that much gold. That Washington's been shuffling around on account of the war. It's here, and it gets sent to Dallas. Аз по принцип на стария компютър бях играл само първата мисия, обаче почти нищо не се сещам, ако трябва да бъда честен. Знам, че само ще се пуцаме. Ама не знам кога. Ехе, доспавам се на човека. Сега ще се доспи завинаги. О, добре. Какво трябва да правим? Да хвърляме парите да се изгорят. Мислих, че ще ги горим наистина. Той като Джорджи тук се насочи на там. Така. Така. Чай, нещо аз не разбрах. Така, зад него. Кю! Оп! Мале! Това ли е? Това ли е тихото? Така. Добре, аре да ги вкараме. Така можем ли? Не, явно не можем. Така. Някъде да го скрием? Може би това не трябва да става. Окей, аре бе, Джорджи! Аз ще му викам Георги. А, Сталкинг е така, значи ще трябва да ходим. Супер.
Deal with the guards. Така. Вона ще излезе ли? О, какво стана? Left control to take cover. Нещо стана. Просто заби. Просто заби. The fuck? Трябва да натисна нещо? А, просто... Боже, аз към какво става, бе, човек? Какво заби? То просто би тако, мисията такава. Така... That's how we supposed to find a new place in 2 weeks. So I tell him none of that's my gun. Е, така. Няма да ми говореше, братле! Така, добре, enter the vault. Така. Може да взема оръжие от тука. Определено ще вземем. И така, какво става, хора? Аз съм Роси, добре дошли в Мафия 3. Но се радвам, че започваме с тази игра днес. Знаете, аз съм огромен фен на Мафия и Мафия 2. Превъртях двете игри в SK Clan TV. И сега, деца вика, започваме с тройката. Умишлено очаквах новия компютър, за да мога ви дам максимално добро качество. Но не мисля, че ще бъде толкова яка. Не мисля, че много хора останаха впечатлени от нея. И ще ви кажа моето мнение също. I grab the keys to the truck, then we can get the fuck out. Георги. Георги. Джорджи. Така. Why take the chance to pick up the keys? Така. Между другото, всичко трябва. Оп, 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 оп. Така. Вау, това е много, много интересно. Добре, мисля, че всичко е оптимизирано, така че да играем на най-добре, нека да започне. Просто мишката ми е изключително бърза. Добре, open the map to select an objective. Така. Ей, сега ще отворим. Какво е това? New Bordeaux, why take the chance? Pick up the keys, you need the keys to start the truck. Така, трябва ти ключовете, за да стартираме с... така ли, да запалим ванът, като какво прибираме тук? Какво е това? Това? Пари? А, да, не, какво е това? Пари, брат, добре. Добре, брате. 953, какво е това? 953 метра? Не знам. Така, с Е отваряме вратите. Така, нека да видим това сега. Какво трябва да правим сега с този труп? Може би ще трябва да го вкараме някъде. Да, това са метри до нещо си. Добре, ще ги взема. Спокойно, брат, спокойно. Добре, тук може ли да го вкараме тук? Ама къде трябва да го оставим? Има ли някъде място, къде трябва да го оставим? Специфично или... Добре, нека да пробваме все пак тук да влезем. И къде ще го оставим? Някъде... Какво е това? А, това са... ключовете. Добре, окей, явно... А, то трябва да го вземем, може би? Е, братле, какво става? Костя? Кю! Оле-ле! Не! Е, бати, от 3 минути съм в играта и вече убих първия си човек. Добре, бе, човек, не исках. Добре, брате. А то труп защо го носи? Е, айде, ще си ходим с трупа на всякъде. Кво? Кво? Някой проблем има ли с това? Така. Е, така ще си хоря. Добре, нека да го хвърлим. Чакайте само, че клавиатурата ми е малко по-назад. Това е водичка, нали? Можем ли да го метнем? Прекрасно. Добре. Аре, брат! Как подиня? И да го вкараме там, където са парите. Оф, трябва да му помогна на моят човек. Но аз ще го хвърля в клетката. Бой в клетка. Аре, дай. Отивам, отивам. Бяга от тук. Бяга от тук, Георги. Нищо не мога да свържиш като хората. Гледай как се прави. Така. Какво трябва да правим сега? Lock pulling. Step 1. Expose the lock. Move the mouse until the cursor is in a green zone. When... Добре. Трябва да е в зеления, след това е. Това ли е само? Какво? А, това ли? Аха, окей. Okay. Ще ми трябва още малко, за да го разбера изцяло. Мале, това оръжие го искам. Аз видях първо оръжието. Така, не, не, не. Това оръжие искам. Перфектно. Какъв е това? Desert Eagle. Нямам представа. Така, значи... Е, ох, мале, тя ще ти ги пръсна. Face way worse than this over and now. Little smoke don't mean shit.
Stay close to the vault. Watch for the drill. I'll deal with these assholes. Добре, ще отидеш ли, Георги? Мале. Остана all over the place. One of them worked at a cleaners and stole the uniform Georgie Marcano and Lincoln Clay wore on the day of the robbery. Another one was a janitor at the Federal Reserve and he provided a rough layout. The robbery of the Federal Reserve was timed perfectly. None of it would have been possible without the involvement of Sammy Robinson, Lincoln Clay, and the rest of the black mob. 20 февруари 1968. Вау, мислих си, че... Окей. Отнеха ми удоволствието да ползвам тежката. You just come from Vietnam? That's right. I was a Marine in the Pacific. You can take it from me. Пехотинец в Пацифика. Just because you're home doesn't mean you're Pacific. Back. You understand? Pacific. People around here, they don't. Pacific Ocean. Повеш ли Тихия океан? Never will. Keep your ass out of trouble. Ха! Ехе! Найс! Директ от кубайте ли почваме? Елис. Значи Георги, Елис? А, Линкън се казваме, окей. Пренеш да ги. Не съм гледал до сега кой говори между ли. Добре, вече знаме как се казваме, браво. Линкън. Ама аз съм Росе, просто с друга кожа това е. Това е първият път в 4 години и някой казва ми къде да го, какво да го, как да го. It was fucking great. Ехе, чак му се виждат пъпките на лицето. Найс! What's new with the old man? Man, don't even get me started on Pops. He used to pull his head out his ass. Same as ever then. Brother, you have no fucking idea. Damn, Ellis. She's looking good. Just like I left her. Man, even I know not to fuck around with your cop. Mm. All right, come on. I'm ready to go home. Oh, hey! Бах ти! Какво мя... Има хора, не прейте така. Добре, хора, мисля, че това ще бъде. Да, ще спра до тук, тъй като да не стане прекалено. Уу, нямам търпение да я карам. Press tab to open the map. Значи, карта се отваря с tab, но след така, така. О, добре, поне са го направили доста. Е, сега казвате, например, къде трябва да отидем? Тук ли трябва да отидем? Е, тук. И просто после гледате картата. Това е страхотно. Добре, хора, надявам се да ви хареса този клип. Ако искате още от Мафия 3, просто пишете долу в коментарите. Дайте едно харесване, за да знам, че искате да продължавам. И ще се видим вече в следващия клип. До тогава и бъдете здрави!